слава на Бога. Аз си записах първа една картина, която имах последно. Тя е най-пресният хляб, така че ще започва от него да наистина. Просто си представих как всички влизаме в киносалон. Представете си го. Влизате в киносалона, сядате на стола, започва прожекцията и вие си затваряте очите. Свършва филма, излизате от салона и си отваряте очите. И след това срещате приятел и казвате, че филмът е бил доста глупав. Защото просто никога не сте си отворили очите, за да видите това, което се прожектира. При Бог е малко по-различно. Духовните неща не се усещат с отворени очи. Прекалено обективните хора трудно им е да станат духовни. Аналитичният ум е голямо богатство за човешката мъдрост, но по някой път пречи на духовните принципи. Така че аз се моля Бог днес не да изхвърлим ума си, защото той е създаден от Бог, той ни служи. Мъдростта, добри, човешката логика се свърза с Божията логика или Божия логос, за да може да напредваме. Така че ние не изключваме разума си, но пък нека да се молим да не пропуснем нещо, което не ни е понятно. Нещо, което е духовно и трябва единствено можем да уловим с затворени очи. Физически отворени очи. Така че оставете за сега неща, които не можете да решите в момента. Ако случайно нещо много натрапчиво се върти в ума ви, извадете си и си запишете. Да кажем, трябва да купя еди какво си, за да го отметнете. Ако забележите, че се върти прекалено много, по-добре просто го запишете и продължете нататък. Нека да бъдем умни, да ловим този момент, да сме тук през цялото време, да ловим нещата, които Бог лично иска да ни каже. Толкова пъти се говори едно, вие може да си запишете нещо друго, защото Бог използва копнежа на сърцата. Моето да кажа на вас и вашето да чуете Бог. Амин? Супер! Нещо, което записах също, пак от пресния хляб. Сега ви сервирам печиво. Усещате ли аромата на пресен хляб? Топла баница. Да, няма да продължавам, че и друг апетит има. В Божи град няма блато. Няма дори язовир. Казва се, че в Божи град има река. Който има уши, нека слуша и разбира. Язовир е нещо красиво. Блатото никой не копнее да има блато в двора. Развъждат се нехубави неща. Но язовира не е ли хубаво? Така голям, приятно място. Обаче, знаете ли, язовир има единствено и само смисъл, ако към него се прикачат реки. Така ли е? Иначе и той ще стане блато. Виждаме го, че си има контури, обаче работата, която прави, е да напоява. Не е просто да краси. Така че в Божия план, Божия град е място, където да има река. И от тук скачам към заглавието. Това е нещо, което аз имах друг план да говоря, обаче имаше една натрапчива мисъл. Тя е много елементарна, но казва много. Заглавието на тази тема е в и чрез. Чрез в се създава язовир. Чрез се напояват сухи места. Започвате ли да схващате на къде отивам? Не можем да очакваме да текат реки, ако първо няма изпълване. Но би било жалко, ако спрем само с изпълване, защото ще свърши с нас. А Бог има голям план. Другото нещо, което си написах е: остави Бог да смени обектива ти от микро към макро. Не си сам и не си за себе си.
Боже, аз ти благодаря, че ти ни правиш, Господи, наистина да изобилстваме в Твоята правда, да изобилстваме в Твоя мир, да се наслаждаваме на Твоята радост, Господи. Благодаря ти, Боже, че ние сме посетени при Твоите потоци на жива вода. Благодаря ти, Господи, че ние сме закачени на източника на живота. Боже, благодаря ти, че ние сме на място, където Твоят дух се наслаждава да се движи и да раздвижва водите. Благодаря ти, Господи, че ние можем да се докосваме до чудеса и знамения. Благодарим ти, Господи, че ние можем да видим минаването на Твоите служители, ангели, които да правят чудеса, да променят животи. Благодаря ти, Боже, че ти всяка служба, всяко наше събрание, ти почиташ с Твоето присъствие, Господи. Аз съм толкова благодарна, че ние не говорим за Теб, а ние живеем живота си с Теб. Но днес, Боже, днес, Господи, ние полагаме живота си. Защото ние искаме да не спрем само с това какво получаваме, но искаме да продължим и с това какво Ти правиш чрез нас. Направи ни, Господи, да бъдем качествен материал за нас, за близките ни, за града ни, за света, за цялата планета, за целия космос, в името на Исус Христос, който не пожали себе си и обърна света наобратно. Амин. В и чрез. От мишена към оръжие. Започва се става все по-интересно. Големи обрати. Започваме с Битие, 1 глава, 28. Как да не започнеш с Битие? Там има толкова много тайни, толкова много таинства, които с времето човек колкото повече пораства, толкова повече разбира. И Бог ги благослови. И Бог им каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я покорете. Бъдете господари над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се издвижи по земята. Вау! Остана ли нещо, на което да не им даде власт? Хвана трите измерения. Първо Бог сътвори, малко ги раздели. Обаче после не каза на човека: раздели ги, за да ти дам тази власт тук само, в твоето кръгче. Бог постави граници, простора раздели морето от водата, раздели морски, дори като вид ги раздели. Морските животни са един вид, влечугите по земята са друг, птиците са различен вид. Има си и духовно значение, но няма сега в момента да спираме там. Просто е интересното, че се казва: напълнете земята и я покорете, бъдете господари на всичко, на трите измерения. Оставаме с това и продължаваме натам. Много бързо само ще припомня, защото, както казах в началото, ние не говорим само за това, че ние трябва да станем залог, ние трябва да отидем и да правим неща. Ти не можеш да отидеш и да правиш нищо, ако преди това не си дошъл на правилното място. Защото ако бързаш прекалено, можеш да отидеш и да заквасиш с неправилното нещо. За това ще си припомним много бързо притчата за сеяча, защото се казва, че не можем да продължим в другите притчи, ако не разберем първата. Притчата за сеяча. Разглеждали сме, това ни беше първия семинар, затова ги наричаме и семинари, защото се раздават семена. Семето беше добро в тази притча. Нямаше съмнение за семето. Проблемът кое беше? Почвата. В притчата за сеяча фокуса, който засяга нас, е почвата. Имаше колко вида? 4 почви. И само една беше добра, но една много приличаше. Нали така? Добре, няма да... Гатанките ще ги запазим за натам. За да не се отплесна. Първата почва падна първото семе падна на първата почва, която е пътя. Там не може да се захванат много неща, защото много бързо минават
птици тогава са били, сега най-вероятно някой камион, някоя кола, някой ще го отдуха. Но не се запазва, въобще и не захвана. Втората почва беше камъните или камениста. Там не има толкова, колкото да закачи. Обаче бързо удра на камък. Удариха на камък. И остана просто кратко. Много кратко, прекалено кратко. Третия вид. Там си имаше почва, закачи си, тръгна си, проби си, нали, не остана само долу, видя се и горе, показаха се бройката така поредни пъти, регистрираха ги в регистрите на църквата, записаха се имената. Обаче дойдоха трудните времена, нали? Тръни, грижи и изкушения. Едното са такива реални неща, грижите не си ги измисляме. Нали? Битовизмите не са нещо, което си измисляш, не са въображаеми неща. Те са си реалност. Изкушенията пък са неща, които може и да не са ти нужни. Но въпросът е, че тези два вида тръни и будили успяха да задушат семето и то не просъществува. И четвъртата коя беше? Как се нарича? Тя дори не е описана прекалено много, само се описа плода. Защото добрата почва няма шанс да не даде плод. По това може да я познаете. Затова Словото казва, че ние не се спасяваме чрез дела, но пък делата ни помагат да разберем каква почва сме. Така че умният християнин не отхвърля делата. Просто ги поставя на правилното място. Те не изпреварват, но те задължително трябва да следват истинския християнин. Истинския Христов. Супер! Това беше въведение, защото ще се спрем на друга притча. Тя е малко по-надолу. Пак е свързана с семена. Казва се притчата за плевелите и семената. Чували ли сте я? Малко по-надолу е. И ще четем от Матей 13 глава 24 до 30. Друга притча им предложи, като каза. Само нещо много, преди да продължа да чета, много интересно. Направи ми впечатление, че когато Исус разказа притчата за сеяча, приключи. Като че ли с една определена група, която беше много голяма група, целта му беше да разкаже притчата. След това остана с една доста по-малка група, на която разказа значението. С това просто искам да ви кажа, което и Димо каза, да не презираме малките начала. Бог разказва някои неща не на големи тълпи. Много от силните съживления, което си говорихме и предишния път, че съживлението, реформацията е започнала чрез сдружения на единство. Съединението е започнало чрез малки комитети на единство. Така че не знаем всъщност дали тая притча въобще е била разказана на голямата тълпа. Разкрита, да. И четем Матей 13, 24, 30. Друга притча им предложи, като каза: Небесното царство прилича на човек, който е посял добро семе на нивата си. Но когато спяха човеците, неприятелят му дойде и пося плевели между житото и си отиде. И когато поникна посевът и завърза плод, поникна и завърза. За каква почва говорим тук? За добрата, четвъртата. Тогава се появиха и плевелите. А слугите на стопанина дойдоха и му казаха: Господарю, ти не пося ли добро семе на нивата си? Тогава откъде са плевелите? Той им отговори: Някой неприятел е направил това. А слугите му казаха: Като е така, искаш ли да отидем и да ги оплевим? А той каза: Оставете да растат и двете заедно до жътвата. А по време на жътвата ще кажа на жетварите: съберете първо плевелите и ги хвърлете на снопове за изгаряне, а житото приберете в житницата ми. Интересно. Тук си говорим
Стана ясно, че си говорим за четвърта почва. Поне фокуса, главно действащите лица принадлежат към четвъртата почва. И това сме ние. Алилуя! Да. Вижте това, че човек се бори с неща. Ти не си сутринта, като съм се помолил и съм настроен позитивно, съм добра почва, 2 часа по-късно рязко ставам лоша почва. Важното е нашия стремеж да бъде към това да се борим с, ако видим, че ни задушават грижи, задушават ни притеснения, ние се стремим, целеустремен живот. Целим се да сме все повече, през повечето време, да живеем и да се движим и да действаме и да говорим като четвъртата почва. Така че ние сме четвъртата почва. Аз вярвам, че всеки един, който е тук, е четвъртата почва. И кажи амин. Точно така. Да подпечатим този документ. Бързо ще прочета и тълкованието и после ще си говорим. Продължаваме в 37 и 38 стих. А той им отговори: сеячът на доброто семе е човешкият син. Нивата е светът. Тук съм се извадила, просто иска да видя какво значи светът, защото ние като кажем светът и веднага си мислим онези там, лошите. Тук се казва светът и думата е космос. Да, космос. Това значи абсолютно всичко. Това, което... Помните ли какво прочетахме в Битие? Всичко. Птици, влечуги, морски, творението, всякакъв вид творение. Космос. Светът. Доброто семе. Това са синовете на царството. Много интересно също от превод. Не съм извадила точно на гръцки как е, но друго тълкование беше измерението на наследниците. Уоу! Много добро. А плевелите са синовете на лукавия. Или на злия, на отстъпника, на обвинителя. Неприятелят, който ги пося, е дяволът. Жътвата е свършекът на века, а жатварите са ангелите. Почвате ли да навързвате? Защото трябва да сменим малко това, което беше семето преди. Нали, почвата сега започва да става семе. Ти си бил почва, сега започваш да ставаш семе. В тази притча. Ако спрем до ниво растеж и усъвършенстване, не сме влезли в смисъла на живота ни, а само в подготовката. Аз така би ги разделила. Първата притча е подготовката. Дори сам Исус Христос, Божия син, мина през не малко, а колко? 30 години подготовка, за да стане добра почва на Словото, което вече беше изговорено, защото кой посява? Доброто Слово идва от Отец. Неговата главна цел през тези 30 години е да стигне на място, където каквото говори Той, да е чул Отец да го казва, това, което прави, Отец да прави, това, което мисли, Отец да мисли. Така че ние сега, влизайки в позицията на това да бъдем ние семе, не спираме да бъдем и почва. Нали разбираме? Особено в нашата тъмна стая, в нашето интимно време с Господ, ние постоянно представяме сърцата си като почва. Ние постоянно се представяме като място, където Бог да работи, да плеви, да чисти, да маха. Защото, що се отнася до твоето сърце, плевелите са голям проблем. Какво стана с третата почва? Заради плевелите, което са грижите и изкушенията, се предсакат богатствата, се предсакат толкова хубаво семе. Така че ние никога не спираме да влизаме в мястото на покаяние, на очистване, очи в очи с Господ. Когато говори Той, мълчиш, слушаш, разсъждаваш и казваш: Господи, Ти винаги си прав.
Това е наш ангажимент винаги. Винаги и всякога. Обаче не спираме до там. Защото какво се случи тук? Какво казва Словото? Нивата е светът. Плана на Господ никога не се е променил от битие, въпреки че Адам се издъни. Някои хора казват, ако се беше справил по-добре, всичко щеше да бъде толкова различно. Ти имаш право да бъдеш Адам. Ти имаш право да изживееш шанса, който беше даден на Адам. И да станеш Аврам. Да живееш по обещание. Не, имаш право да започнеш като човек, но да свършиш като Божий син. И това е новорождението. Това е плана на Бог. Той винаги е бил план А. Не си мисли, че Бог има план Б. Бог не е страхливец. Той знае много добре какво прави. Той никога не се обърква. В неговия план, плана за спасението на човеците, е Бог чрез човек. Първият от тях беше Исус. Първият Адам се издъни, но вторият Адам показа как ние можем да не се издъним. Така ли е? Уникално. Уникално е това, че ние можем да не останем с жалеене. Как видиш ли Адам е прецакал нещата. И да казваме, Боже, ако Адам и Ева, само ако не бяха сбъркали, какво щеше да бъде? Нека да зумнем. Нека да приближим към нашия живот. И да видим какво ще се случи в нашата градина. В нашата почва, в нашето сърце. Защото Едем се намира в твоето сърце. Ние живеем, особено ние хора. Ние сме родени в Новия Завет. В блаженство. Ние се раждаме в градината на блаженство. Защото имаме право, там където не ни достига, да ползваме благодата на Бога. Да изповядваме това, което Той вече изговори върху нас. Където нямаме вяра, да повярваме в това, което Той повярва, че хората ще успеят да завършат това, което Той започна. Защото ако Исус остане единствения, не знам дали ще дойде втори път. Защото Той търси, идва. Той ще се върне. Казваме, като се изпълни времето. Ама времето зависи ли от нещо? Как ще се изпълни това време? Като че ли се едно, като чукне една дата и той идва без значение какво е станало. Израелтяните можеше да влязат бързо, ама влязаха ли бързо? Изпълни ли се времето? Според кое време влязаха? Според кое време се изпълни? Божието или тяхното? Така че ние имаме голяма отговорност. Исус казва, аз съм пръв от много. И аз вярвам, че Божий град не е просто язовир. Бог ни прави, Бог излива много. Той вече го е правил и ще го прави. И се удоволства с това да го прави. Но Той иска да пуска рекички. И ние много вярваме, че идва време, които ще избият много яки реки. С голям дебит. Но не реки, които да отнасят хората. А реки, които да напояват хората. Да спасяват хората, да ги умиват. Нашите думи са като поток. Затова се казва, че ние сме вестители на благата вест. Ние сме миротворци. Бог ни е повикал, за да направим мир между Бога и хората. Бързо схващам, първо си мислех, че искаш да кажеш нещо, ама после сетих. Слава на Бога. Пих кафенце. Уникално е, хора. Уникално е. Уникално е, защото единственото нещо, което може да ни раздели от призива, който Бог има за нас, е това да се фокусираме на това, което ни достига и да влезем в мрънкан мод или режим на мрънкане. Една моя приятелка направи много яка тениска. Тя на английски, ама ще кажа какво значи. Той не е на английски, той е на измислен английски. Направи бяла тениска, на която просто написа "Стоп мрънкин" или "Спри да мрънкаш". Защото нито една промяна не е дошла от мрънкащи хора.
Исус не можа да възкреси. Имаше силата да възкреси едно момиче. Исус Христос в плът носеше сила, която да е възкресенческа. Но се наложи да изгони една камара оплаквачки. Исус. На Исус му пречеха. Дали и ние също у нас живеят. Ние сега сме в Божия дом, но Божия дом е и вътре в нас и там обитават най-различни същества. Едни мрънкат, едни хвалят. Голяма битка е винаги. Войната не е само отвън, войната е най-вече вътре. Така че просто реши. Когато се регистрираш, че мрънкаш, че думите ти не водят първо теб на добро място. Пък камо ли хората около теб? Най-много ме е боляло, когато видя резултата от моето говорене и не ми хареса. Случвало ли ви се? Тъпото е, че не можеш да се ядосаш на никой. Защото знаеш със всичко в себе си, че ти си го генерирал. Бог иска да генерираме добри неща. Защото Той има добри неща. Той вярва в нас. Той вярва в нас. Ние сме добро семе. И да, това е за мен кулминацията. Тя е... Уж всички си я знаем, но хубаво да си разсъждаваме малко. Просто защо хванах тази притча? Защото много ми направи впечатление. Огромна разлика. Вижте, плевелите бяха голям проблем за третата почва. Нали? Едва ли не беше като някой веднага да изчисти, ще задуши семето. Това беше... Има ли плевели, ще го задуши. То е малко, то е добро семе, обаче може да бъде задушено. Това беше при първата притча за сеяча. При втората, какво става? Веднага служителите казват: да изпратим ли акция? Очисти от плевели. Какво казва господаря? Не. Плевелите не са проблем. Аз съм ги пратил там заради плевелите. Ето е разликата между това. Дали си син? Дали си новороден? Дали ти се определяш от хората или те се определят от теб? Това е нашия копнеж. Сега не е нужно в момента да се завеждаш на място, където си се провалил. Спомни си за ситуация, където твоето присъствие е сменило атмосферата. И кажи: това съм аз. Имаш ли такава ситуация? Помисли си. Улови я. Защото това си ти. Затова се събираме хора. Ние не се събираме, защото такъв е ритуала. Бог е казал това да е ритуала, защото това е единственият начин да продължим напред. Защото тук се генерира вяра. Тук се раждат решения. Тук усещаш, че си друг. Не се ли усещали? Има момент, дето направо се едно идваш малък. В един момент, по време на слово, на молитва, на хваление, ти си супергероя се надига. Случвало ли ви се? Направо имаш чувство, че сега отиваш на главната с басейн и ги кръщаваш наред. Въпрос на минути е. Това сме ние. Никой да не те лъже, дявола да не те лъже, че ти си другото. Просто трябва да си го говорим. Просто трябва да си го припомняме. Просто трябва да си казваш, просто трябва да си четеш тази притча. И да си казваш: плевелите не са ми проблем. Аз знам, че плевелите са синове на лукавия. Очевидно е. Видял съм го, кълнат ме, наричат ме, не ме харесват, преследват ме, говорят ми. Но Бог ми каза, че не е проблем. Защото аз ще променя тях. Няма те да променят мен. Алилуя! Това е нашата мотивация. Ако не хванем това, ние ще се заврем в миша дупка. И е въпрос на време плевелите от първата притча да задушат хубавото семе. Защото ние, за да бъдем тук, Святия Дух ни е довел. Бог никой не е осеменил с лошо семе, с грозно семе или с некачествен материал.
Проблема е какво си говориш. С какво храниш ума си. Какво освобождаваш дома си. Какво говориш на другите. Тая песен е уникална, тя затова имаше толкова силно въздействие. Защото тя дава много добра формула. Знаете ли, нашия живот е уж едно нещо, обаче в същото време той е компилация от много животи. Защото ти никога не знаеш, когато си легнеш, дали ще се събудиш. Тоест ти имаш правото да празнуваш живота си всеки ден. Затова Бог казва, че милостите му не са нови и прекрасни само като се родиш, а са нови всеки ден. Може да не си приключил много добре предишния, но има шанс в новия ден ти да начертаеш нови штрихи, които Бог да отцвети. Защото Той обича да отцветява правилните штрихи. Той обича да слага неговата свръхестествена ръка на правилните неща. Това е мечтата му. Мечтата му да пожелаваме неговите неща и се казва Словото. Каквото и да поискате според неговата воля ще ви бъде. Ти представяш ли си всяка молитва, която извикваш към Бог да ти бъде? Защото си стигнал на място, къде да искаш правилните неща. Как да не ти бъде? Как да не ти бъде, когато небето се слива с земята? Когато ти искаш правилните неща, небето се слива с земята. Ти просто казваш това, което там се казва. И как да не ти бъде? Това е Божия план. Той е планирал. Той е планирал да сме господари. Да господаруваме. Не да бъдем слуги. Не да бъдем мачкани. Не да купнеем за малки, дребни неща. И да изпускаме голямата картина. Плана на дявола е един. От край време. Толкова много да те фокусира над сегашните битки, над сегашните проблеми, над сегашното нямане, над сегашната дори болест. За да ти втълпи в главата, че ти генерално си болен. Над сегашната ти грешка слабо, за да ти каже, че ти си грешник генерално. На това, че сега се провалил, да ти каже, че ти си голям провал. Ами трябва да му променим плана. Трябва да повярваме. Трябва да повярваме. И трябва да намерим, ето сега звучи много лесничко, то е лесно, когато правиш правилните неща. Нали? Като с мускулите. Лесно е да имаш мускули, ако ходиш на фитнес всеки ден. Ако не ходиш, не е много лесно. Така, само да видя дали не пропускам нещо. После ще се върнем на това. Исках само да прочета един пасаж, който е... Да, малко ще изпреварим, после ще се върнем. Просто защото дойде тази тема. Филипяни 2, 15. Така ще сте невинни, неопетнени и безупречни деца на Бога или синове на Бога. И въпреки, че живеете сред поколение, извратено и заблудено от правия път, вие греете като звезди в този тъмен свят, космос. И като им предлагате посланието, което носи живот. Смятайте! Уникално, уникално, уникално. Колко пъти си казал, този свят е много зле. Все едно това ще промени плана на Бог. Че Той си го е казал. Вие живеете сред поколение, извратено и заблудено от правия път. Не се изненадвай, че колегите ти не знаят къде се намират. Не се изненадвай, че някой говори срещу теб. Нито се изненадвай, че някой ти прави пъклени планове, дори дяволски работи. Бог го е предвидял, Той знае, Той измислил оръжие срещу това. Той измислил и Той казва, вие греете като звезди в този свят. Защото предлагате посланието, което носи живот. Но забелязвате ли как започна този стих? Сега ще видиш, но аз нарочно сложих първо Филипяни 2.15, защото започва. Така ще сте невидни. Кой въпрос идва тук? Щом започва така? Как? И се връщаме на 14 стих. Готови ли сте? Вършете всичко, без да се оплаквате или спорите. Имам и друг превод. Вършете всичко без роптание и без пререкание. Стоп мрънкинг.
Ще го запомните това. Има си формула. Просто някой път толкова ни харесват резултатите на някой. Толкова ни харесва какво има от другата страна на брега. Обаче, дори учениците беше им обещано, че отидат на другата страна на брега, ама им ще буря. Нали? Има си формула, хора. За да има така, ще сте невинни, неопетнени и безупречни. Вършете всичко без да се оплаквате. Как е възможно това, Боже мой? Как? То само излиза. Някой път няма като на компютъра именно много хубаво копче. Back, или връщаш назад. Нали, върни назад, като напишеш нещо, да, undo. Или все едно не се е случило. Ама като кажеш някой път една дума и толкова ти се иска да върнеш времето назад. И да не си толкова глупав. Така ли е? Бог е дал формула и за това. Покаяние. Бързо покаяние. Живот на покаяние. Покаянието е такова благословение. Такова благословение. Само да видя дали съм го... Ето, оставила съм го. Мислех да го махна, но слава на Бога е тук. От една книга съм извадил един цитат. Нужна е силата на бързото покаяние. Бързото покаяние. Бързото. Не е... Вижте на Давид, слава на Бога, че той за да научи урока на бързото покаяние, мина през една много неприятна една година. Нали? Обаче след това го схвана. Беше първия да тича към кулата. Нужна е силата на бързото покаяние. Не се боиш да си направиш лична самооценка. Оправданията са най-дебелото покривало, което пречи на хората да видят Бог такъв какъвто е и себе си такива каквито са. Ако запазиш смирението си, не след дълго ще си готов да изпълниш призива си. Кой иска да има призив? Една позната на всички ни зададе вече небезизвестния въпрос: какъв е смисъл на живота? Смисъл на живота е да имаш призив от Бога. Всичко друго е суета. Трупаш, рязко го няма. Бъхтиш се. Инфлация, корупция. Знаете ли колко хора? Всичко им заминава в миг на окото заради корупция. И после цял живот гният, защото не могат да простят. Това са капаните на дявола, обаче ние си имаме формула. Бързо покаяние. Бързо покаяние. Ние сме бързи да се покаиваме. Но се опитваме да не го ползваме и чак толкова често. Опитваме се да се усъвършенстваме, нали? Това беше да не оставим само с бързото покаяние. Това е спасителната лодка, но нека да си движим кораба напред. Нали така? Кой беше кораба? Корабът ни беше Филипяни 2.14. Вършете всичко без оплакване. Нали? Без да мрънкаме. Не се фокусираме. Ние нямаме време за губене. Нямаме време да мрънкаме и да се оплакваме. Помните ли израелтяните? Те са другата група. Първо ни е виновен Адам, после са ни виновни израелтяните. Как може? Как може такива чудеса и знамения? И после да не спряха да мрънкат? Чели ли сте на изход? Не спряха. Първо Моисей е виновен, пък Бог е виновен, пък това е виновно, пък времето е виновно, пък някой друг е виновен. Но не те. Да, и Адам беше по същия начин. Жената, която ти ми даде. Нали? Толкова неща прецакваме. Очи в очи пред Бог, за да можем чрез Неговото минаване да сме невинни, неопетнени, безупречни синове на Бога, за да живеем сред поколение извратено и заблудно от правия път и въпреки всичко ние да греем като звезди в този тъмен свят. Това е Божията воля, това е Божията мечта.
Няколко пъти споменахме космос, защото често използваме това. Света, нали, църквата и света. Сякаш Бог някога е искал да ги раздалечи тези неща. Той прави църквата, за да можем да се осветим и да бъдем част от света. Не го прави, за да се изолираме. Да си намерим една утопия. Да създадем една лабораторийка, дето да затворим вратата за лошите и да се правим, че тя ги няма. Докато не се окаже, че лошите са вътре. Така че това не е Божия план. Бог никога не е виждал църквата да бъде отделена от света. Тая притча е толкова поучителна. Когато Бог казва света, включва и църквата. Бог е казал: вие не сте от света, но сте в света. Нашата роля, ти си най-ефективен. Това е като, представи си, даже сутринта си говорихме с Дил, представете си един човек усеща призива да бъде лекар, защото да бъдеш лекар е призив. Толкова много труд и усилия има, докато въобще започнеш да правиш това, на което си казал да, 10 години поне. И представете си този човек, решава си да плати тази цена, защото вярва в този призив. И започва да учи. Взима бакалавър, взима магистратура, взима специализация, втора специализация, трета специализация. И почва. Стената почва да се трупа. Един сертификат, втори сертификат, трети сертификат. Този е от Англия. Ще отида и до Америка. Слага този сертификат. И накрая никога не отида в болницата. Голяма работа! В смисъл, може да си направи селфи. Най-вероятно някой, който е глупав, ще каже: искам да съм като него. Обаче за какво са ни тези табелки, хора? Ето и дори сутринта това си говорихме за силата на нашите свидетелства. Тези свидетелства, които ти преживяваш, те не са за теб. Само за теб. Те са за теб, разбира се, че са за теб. Те имат много голяма сила да трансформират твоята вяра, да я изградят. Обаче Бог винаги иска да умножава нещата. Той не ги умножава просто защото Той може да умножава. Той умножава, когато ти кажеш да, това, което на теб е дадено, да стане семе и да бъде посято. Защото ти, ако си едно семенце и станеш дърво, дори не трябва да се жертваш за един човек само. Исус се пожертва еднократно за целия свят, защото беше станал голямо дърво. А неговото дърво, знаете ли кой е? Той е главата, ние сме тялото. Неговото умножение е свързано с нас. Така и ние. Това, което сме получили, трябва да заразим хората около нас. Може ти да кажеш нещо, за да този, на когото си го казал, той да направи голямо нещо. Обаче е тръгнало от теб. Твоето семе е свършило работата, за която е направено. Затова Словото и говори и за даването. Даването е уникален принцип. Щедростта. Но казва: искам първо да разберете принципа. Искам да разберете принципа. Ти даваш това, което не е за храна, а знаеш, че то ти е дадено, за да го посееш. Земеделеца никога не се чуди дали да си направи един хляб или да посее цяла нива. Защото знае какво ще стане, ако посее. Представете си каква глупост би било да си направи просто един хляб с семената. Представете си каква глупост и какъв глад ще настане на това място, ако всички земеделци си изедат семената. Може цялата нация да страда. Дали нашата нация няма да се надигне, защото има един Божий град, който е разбрал, че семената не са за ядене. Кажи: семената не са за ядене. Семената не са за ядене, те не са храна. Семената от Бога не са за храна. Те са за да бъдат посяти. Твоя живот не е за да си го изживееш чака-рака, а за да изживееш един живот с мисия. Пълноценен живот.
да станеш дърво на живот. И вижте сега тук колко. Римляни 8 глава. Наявката любимата. 19, 22 и 23, малко ще скачаме. Защото творението, пак да си върнем на думата, творението, с усърдно очакване копнее да види откриването ни като Божии синове. Тоест, не просто да открие някои си хора, да ни открие като Божии синове. Не дори като деца. Нали, ти не очакваш от 3 годишно да прави операция. Само защото си видял и Бог ти е говорил, че ще бъде хирург. В смисъл, не губиш надежда, защото не може да го направи. Дори е пандасит. Защото творението с усърдно очакване копнее да види откриването ни като Божии синове. Понеже знаем, че цялото творение в съвкупност стене и се мъчи до сега. И не само то, но и ние, които имаме първите плодове на духа, и самите ние въздишаме в себе си и очакваме осиновението си, изкупуването на нашето тяло. Вижте, това е процес. Със сигурност има много неща, които ще се извършат, когато се изпълни времето и Божието царство бъде установено в пълнота. Но Бог през цялото време говори, че ние не сме в чакалнята на Божието царство. Той казва, царството е близо. Той дойде. Това представлява моето царство. Това е моето царство. И аз, за да мога да занеса на тези, които никога не са чували за Божието царство, мостра. Пращам вас. Посланници. Честито. Вие сте посланници. А колко от нас знаем, че посланниците... Има разлика посланник на, да кажем, на България и посланник на Австралия. Виждали ли сте разлика в посланствата? В смисъл, в сградите дори. Посолствата. Виждали ли сте разлика? Минаваш през някаква сграда и си кажеш, това 100% е посолство, защото е най-хубавата сграда в града. След това приближаваш малко и кажеш, това ще да е някоя богата страна. Така ли? На някой виждаш, че още ремонт отдавна не се е правил, викаш, това сигурно е посолство на третия свят. Някоя забита държава. Смятайте. Не само си представете. Ако ние сме посланици на Божието царство и нашето тяло е дом на Святия Дух, ние сме ходещо посолство. А Божието царство дали е от третия свят? То е от третото небе. Как ли би изглеждало едно такова посолство? Това не е нашата фикс идея. Защото ти не казваш, ако ми построиш хубава сграда, ако нашата църква е с супер светлините и има червена пътека, ще ходя всяка неделя. Не, ние казваме, аз съм там, защото искам да се срещна с Бога. Аз съм готов да започна от 4-ти етаж. Но съм готов Бог, ако ме сложи в най-хубавата зала. Коя е най-хубавата зала? Културния дом. Това ли е най-голямата зала? Спорната ли е? Аз просто, може би, чисто интериорно ми допада как изглежда. Няма значение, голяма зала, където Божието име да бъде издигнато и да бъде прославено. Не става рязко там, започва от първото, от първите ти реакция. От това да знаеш. Ти не преследваш богатства, ти не преследваш вау ефект. Но ти знаеш, че Господ ще направи така, че да бъде представляван по най-добрия начин. Ние не се стремим към богатства, защото това по някой път ни носи големи грижи и може да бъде като плевел в нашето сърце. Но ние никога не смъкваме стандарта на Божието царство. Ние винаги носим победа, винаги носим мир, винаги носим радост, винаги носим живот, защото това е което тази земя, този космос
Тази планета, този свят се нуждае. Те и ние. Те и ние. Ние и те. Посадени при потоци на живи реки. Ставаме река, която весели този град. Амин. Свършваме с последен цитат. Добре, преди последния цитат, само нещо много кратко, защото мисля, че е много важно. Това е една мисъл, която се записах, докато се подготвях. Ако те е грижа за сорта и семето, ще си готов да рискуваш големия урожай за сметка на качествения материал. Ако пък те е грижа за печалбата, ще избереш да доставиш нещо, което просто да се хареса, да има вид на благочестие, добра опаковка и добра реклама. Но това е лицемерие. По-бавно се печелят последователи плод на плода ти, отколкото такива, които реагират на правилните таргет думи или маркетингово ловуване. Ние не се правим на нещо, което не сме. Ние искаме да имаме плодове. Ние се оглеждаме дали имаме плодове, защото искаме растежа ни да бъде плод на нашите плодове. Така ли е? Това е истината. Някои от вас знаят, че ние сме се занимавали преди да се посветим и още се случва, но имаме марка за кожени аксесуари. Не е минутка за реклама, няма да казвам името. Но, слава на Бога, ние видяхме, че това е Божие дело. 100%. 100% Божие дело. Не се наложи да направим нито една реклама в интернет пространството. Целият свят така работи. Всички статистики, всички ни казаха, няма как малък бизнес. А ЕОД е много малък бизнес. Нали така беше регистрирано? Няма как да пробие. Как ще пробие? Има толкова хора на пазара. От уста на уста хора. От плода дойде плода. Имаше такива смешни, интересни истории. Хора стичали някой, за да го питат откъде си я взел. И това беше такава радост да видиш, че когато ти правиш нещо с чисто сърдечие, с просто сърдечие, купнееш да правиш каквото и да го правиш с дух на отличие, да го правиш като за пред Бога, да искаш да си добър плод, да бъдеш изряден, сърцето ти да бъде чисто, сърцето ти да бъде четвъртата почва, да се чисти, смирено да заставаш в поклон, в покаяние, бързо покаяние. Бог няма как да пропусне да се прослави чрез теб. Няма как да ти даде агънца. Това е неговата мечта. Да ти прати агънца. Да ти прати и по-пораснали, когато пораснеш на ниво, където те да не заглушат теб, а ти да говориш с авторитет на тях. Така че не презирайте малките начала. Не дайте да губите фокуса. Тези битки, през които минаваме, всички минаваме и ние с Димо минаваме. Обаче след това нещо се е променило. След това болезнено е било, много е било гадно. Аз честно казвам, след всяка проповед вече знам и заставам така. Защото когато говориш откровения, те идват да бъдат тествани. Вече дори гледам да не си лягам. Ами да си запаза да стоя в това, което съм говорила, защото той има сила единствено и само ако го живея. Иначе смисъл, никакъв смисъл. Така че стойте в това, което сте получили. Купнейте за Божите неща и вярвайте, никой да не ви лъже, че Бог не ви е избрал, за да ви използва за Негова слава. Амин.